Мишка ли е той? Мишка бе! Мога ли да го докупи? Не, друго е, друго е, мравоятът ли? Не е мравоят бе! Който има гора? Окей! Може ли да го докусна? Не, не го докусна. Не го докусна бе, паразит! Мишка! Който е паразит? Ма той не е мишка, той я девиш в боболечките. Боболечки еде. Който е паразит? Окей! Да, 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 да.